Атанасиос Сотириадис пристига в България преди 20 години. Първо за да учи, после решава, че ще развива собствена компания. Не се притеснява за работата си, по-скоро е обезпокоен от неизвестността пред гръцката икономика. Моите бизнес партньори в Гърция, с които поддържаме връзка, говорим нон-стоп тези дни, те не се притесняват. Значи това е някаква криза, има проблем, който според мен до края на седмицата вече ще има решение. Изходът от кризата със сигурност не е във връщането на драхмата и излизането на Гърция от еврозоната, смята Сотириадис. Според него такава стъпка би нанесла сериозен удар по местната икономика. Драхмата може би ще бъде най-малкият проблем, при положение, че ще има някакви допълнителни данъци. Няма да имаме тези инвойс фактури за държави, които са в еврозоната. Може да има някакви допълнителни такси за техника, за това, за GSM и за продукти. Много неща не знаем как драхмите може би няма да се окаже толкова сериозен проблем, но има странични проблеми, които не знаем как ще ги решаваме всъщност. Колкото до референдума за или против предложението от кредиторите за ново финансово споразумение, голяма част от тях ще гласуват да, защото всеки се притеснява. Нали? Това е едно ново начало, почваме от нула, ако излизаме от еврозоната. От другата страна има хора, които вече нямат и какво да губят. Както и да гласуват гърците в неделя, Сотириадис е убеден в едно. На страната му ще е необходимо още дълго време, за да успее да излезе от финансовия колапс.